Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Марин Кадиев. Вие сте с предаването Не мога да мълча на телевизия СКАТ. Продължавам диалога с писателя Сензетив Христо Нанев от миналият път. За тези, които са пропуснали нашето предаване, просто искам да направя само един преход. Христо Нанев е писател, автор на 5 книги, поезия, проза, публицистика. Особено интерес са неговите книги на психотронна тематика. Той е пловдивчанин, живее и работи там, завършили българска филология. Бил е учител, директор, а в момента писател на свободна практика. Книгата, която предизвика сензация и е пред нас, се нарича «Бъдете в този свят, но не от този свят». Свръхфеноменът Слава Севрюкова. Говорим за този български феномен, който е уникален въобще в историята на човешката цивилизация. Господин Анев, много накратко припомнете за минута коя е Слава Севрюкова и нейното битие и нейните прозрения. Слава Севрюкова, за разлика от други хора с необичайни способности, е родена такава и това я отличава и от Ванга, и от Стойна преподобна, и от Вера Кочовска. Тя от династия феномени, такъв е брат и такава е майка и такава е баба. Или тук има в годините натрупвания, които дават своя резултат, така че тя с лекота навлиза в миналото и бъдещето. Тя е българка, омъжена за руснак, оттам идва и руската и фамилия. Живя 88 години, почина на 10 април 1991 година и за нея твърде малко се знае. Един неоправдано забравен, твърде голям феномен със световна известност и почти никаква известност в България. Така, продължаваме. Миналия път говорим и за научните прозрения на Слава Севрюкова, за нейното психотронно око, което прониква и в макрокосмоса и микрокосмоса с нейната мисъл. Друга глава от вашата книга е прераждане. Какво е мнението на Слава за прераждането? Вие имате и такава книга, да. Прераждане и еволюция, енергийна свръхсетивност, но нека последователно да вървим. Вече Слава Севрюкова и нейните духовни територии към насочени към човека, а не толкова към материалния свят. Слава Севрюкова бе убедена, че прираждането е реалност до такава степен, че тя, както и Ванга, можеше да наднича в миналото на предходните животи на човека. Ванга знаеше кой е бил нейният предишен живот. Тя се виждаше като Жана Дарк. Леля Слава знаеше кой е нейният предходен живот. Тя е имала също много извисено духовно съществувание. Тя е била ясновидка и в предишни животи и затова в настоящия се ражда такава. Или тук говорим за натрупвания в столетията и хилядолетията. Тя някога е била пророчица в Дилфийски храм, после в Египет също е била предсказателка. В множество животи един човек, който е реализирал необикновените си проницателски способности. Нека не се учудваме, че това е така, защото мнозина се питат, как така ще се роди това момиченце, Слава Севрюкова, в едно бедно семейство и всички в рода ще бъдат със свръхсензитивни способности, с малки изключения. Причината за това е в предишен живот. Големи натрупвания от миналото, които се реализират в настоящето. Тя можеше, виждайки човека, да надникне в неговия предишен живот и да му помогне оттам да разреши проблемите на настоящето. Тя беше убедена, че всички ние многократно сме били на тази земя и много пъти още ще бъдем, но цялата тази информация за превъплъщението на душите, тя я придаваше по един изключително фин, много деликатен начин, като целта й бе да бъдем колкото може по-добри, по-човечни, по-мъдри, за да се разбият негативите от натрупаната карма, от предходни животи. В процеса на прераждането, тя казваше, има само едно спасение. Това е да бъдем колкото може по-добри, колкото може по-добри. Тя самата бе един изключително добър, страшно скромен, много деликатен човек, който в практиката си на прорицателка в София, в Овча купел 2, където приемаше своите клиенти,
Тя не обиди никого, никого не наруга. Дори най-примитивни хора с груби души, тя беше деликатна и към тях. Това я въздига изключително много и я поставя над останалите прорицатели, които някои от които си позволяваха и грубости, и малко по-така волности към хора, които са по-първични хора. Слава бе деликатна в този живот, защото знаеше, че ако някъде сгреши, то не остава само тук в границите на живота, а то продължава и в следващия. И затова ни учише, бъдете внимателни, защото ако вие грешите, това се връща на вас. Ако не в този живот, следващия. Някъде отбелязвате, че имало е момент в нейния живот, когато тя загубва тази способност, това прозиране в перспективите, в миналото и така нататък. Кой е поводът да загуби тази способност? Сега това е един много деликатен момент. Човекът роден с свръхсетива, свръхсетивно зрение, свръхразвито зрение, свръхразвит вкус, мирис, обоняние, осезание, които могат да се пренасят във времето в различни точки на планетата и оттам да се черпи информация, или във времето назад, или напред в бъдещето и оттам да се черпи информация, идва един такъв момент в живота и когато тя губи способност. Леля Слава винаги е държала на високия духовен морал и тя казва, че ако някъде сгрешим, така както ни се дава свише, така и ще ни се отнеме свише. Нейната грешка... Сбъркала ли някъде? Да. Но нейната грешка е толкова минимална. Имала е период, когато е била преследвана от милицията. Те са идвали, привиквали се, забранявали. Както и Ванга, нека не се учудваме на това. И тя е ограничавала приема до няма и къде. Отвътре силата напира. Тя трябва да помага на хората. Той е природна, велика дарба природна. И тя изпада до един много деликатен момент, когато от една група секта, една секта я привикват и я въздигат до ранг божество. Една секта на евангелисти. И казват, Лелю Славе, ти си, впрочем сгреших, секта на петдесятници. Ти си велика, ти говориш с духовете на отвъдното. Това е характерно за тая секта. Слава не е сектантка, повтарям това. И в един момент тя губи способности. Губи способности, защото тя казва, аз неусетно, несъзнателно сякаш се възвеличих, а ние не трябва да се величаем. Така както даром ни се дава, даром трябва да даваме, така и трябва да сме много внимателни и да търпим всякакви унижения. Осъзнава грешката си, осъзнава, че е превишила осъзнава функцията си. Да, осъзнава грешката си. Да, и след време отново дарбата. Една година няма дарба. След една година дарбата и се възвръща с още по-голяма сила. Защо? Тя казваше така. Резултата добрина нещо е направила. Да. Ако ние устоим да не правим злини в този живот, тя никога не е правила злини. Това е толкова деликатно залитане от нейна страна. Може би, за да даде един пример и на хората, как трябва да се държат тези, които имат дарба, как да се отнасят към нея. И тогава дарбата й се връща с още по-голяма сила. Един урок за човечеството по-скоро. Какви са пътищата според нея на християнската религия за усъвършенстването на човека? Тя е вярвала в Исус Христос, да, тя е православен християнин. Една дълбоко вярваща религиозна жена. До нея се докосваха свещеници, те също се допитваха до нейната дарба. Тя виждаше християнската религия в своето развитие не по пътя на догматизма и каноните, а на едно по-голямо разчупване. Между другото, в една от следващите книги за Слава Вселенската Зеница, аз разглеждам бъдещето на религиите, тя ги вижда обединени. Но има време много до тогава. Човечеството ще мине през много изпитания и тогава ще има едно сливане на религиите, защото Бог е един в крайна сметка, а названията са различни. Аз искам да преминем към днешното ни реално битие, към българската действителност. Тя е говорила, превъплащавала се, виждала духовете на Ботев, на Левски, на нашите предци. Да. Нещо по този въпрос искам да кажете. На времето я караха не само някои наши политици и дори представители на тайните служби, не само да наднича в миналото, но и в настоящето. По времето на студената война, Слава Севрюкова бе ползвана от тях. Може би това обяснява защо тя остана и в сянка.
те караха да наднича в мисълта на Никсън по времето на Виетнамската военна авантюра, за да разбират политиците до кога ще трябва войната, каква е неговата позиция. И тя го правеше с лекота. Тя можеше да навлезе в ума на друг човек. И тя казва, да, аз леко се връщам назад. Да. Навлязох в ума на Никсън и видях, че той мисли и казва така, ние ще бием докато победим. Но в този момент това видение изчезна. Пред мене се яви как Никсън пада от власт. След него идва втори политик. След него идва трети политик. И така до времето, когато се състои пустинна буря, защото тогава пък други журналисти я караха да види колко време ще трае войната в Персийския залив. Тя определи един месец. Наистина така беше. Но тя видя и настоящата война, която се води в Ирак. И каза така, виждам американското знаме, американците ще побият знамето в Ирак, но няма да бъде нито на някакво минаре, нито на някаква топола на дърво, а те го забиват в пясъка. Казва, видението се промени, изви се силен пустинен, силна пустинна буря, затрупа знамето на американците. Те ще считат, че са победили в Ирак, но те няма да победят. Страхотно. Виждаме какво става. 20 години след пустинна буря и след нейната смърт, продължава тази война и нейните прозрения се оказват верни. Верни, защото... Знамето пада в пустинята. Да, защото тя видя и Третата световна война и по това време, 70-те, 80-те години, говореше, че това ще е една война, която ще се води по света, но никой няма да знае къде се води. Еми, тероризма. Не е ли това Третата световна война? Да, кой да. Знае къде ще избухне поредната бомба, кола-бомба, ще се взриви автобус? Никой не знае. Това е Третата световна война, според Слава Сиврюкова. През 80-те години на миналия век това звучеше толкова необикновено, дори на лудничево. Как ще се води Трета световна война, никой няма да знае къде. И тя ще продължи много години. Но това го публикувам в една от следващите книги. Вие казахте за духовете. Да, за Ботев и Левски. Моли ли смея да надникне, тъй като тя контактуваше много леко с духовете на мъртвите, можеше да ги извика и да види как е загинал Ботев. Интересна е съдбата на Ботев. Тя го видя като една силно емоционална личност, която е много добър поет, но недобре подготвен е Ботев като войвода. Тя го видя със слаба стратегическа, тактическа и военна подготовка като войвода. Силно ентусиазиран, той повежда дружината и още от първите мигове, от първите дни е на границата на смъртта. На няколко пъти, войводата да бъде един от първите загинали. Той се е палил, когато излиза една група черкези, той яхва коня и тръгва с шашката след тях и за малко да го убият още в първите часове. Силно възпламенима емоционална натура. Тогава се намесва Войновски, тогава останалите от щаба спасяват Ботев още от първите часове да не стане курбан на помощта, която иска да даде чрез четата. Смъртта на Ботев я съзря също. Тя видя, сега, аз го публикувам във втората книга това, че Ботев е убит в гръб с пушка. Тя проследи куршума, който се забива в гърба на гениалния войвода и видя, че за тази пушка, която е стрелян, този злокобен куршум, стои българин. Това е много тъжно. Много е деликатно как ще се поднесе тази информация. Има такава версия в българската наука. Има такава версия. Историографията, да. Да. Но тя по много деликатен начин представя трагедията на Ботев. Неговото страдание от това, че Враца не е избухнала. Ботев, който обещава на четниците си възторжено посрещане още с идването на Дунавския бряг. А са посрещнати глухо, бездушно, на повечето места, повечето българи се крият по домовете си. И какво става с този велик поет? Той страда от това. И той изразява на глас страданието си. И в крайна сметка това води до една резигнация в дружината и му коства живота. Много внимателно и много деликатно подхождам към тая тема за края на Ботев. И гроба на Левски. Има ли нещо? Да, да. Контактувайки с духовете на мъртвите, Слава Сиврюкова никога не е грешала. Аз казвам, нея ползваха от световни центрове, нея ползваха от политически централи по време на студената война, нея ползваха по времето на надпреварата в космоса, руските тайни служби и руските центрове за управление на полети в космическото пространство.
Тя тайно им даваше информации, на всички казваше: не говорете за мене, не споделяйте нищо. Веднъж в един разговор за Левски, тя направи контакт с духа на Левски и съзря, че Левски е погребан близо до Бесилото. Бесилото е там, където е сега паметника на Васил Левски в София, а гроба на Левски е на около 50 метра от мястото на Бесилото. По това време това место е било ниско, тя казва, като в един овраг. И един българин, след като Левски е висял дълго време на Бесилото, премолва за няколко жълтици да откупи трупа на дякона и го качва на една каруца и го погребва на около 50 метра от Бесилото. Денят е мразовит, леден, студен. Той не е можел да го погребе дълбоко. Много на плитко го погребва и затова ползва дълбочината, естествената в дълбочина на това место. Не слага нито знак, нито кръст, нито белег, какъвто и да е на гроба. След време, след освобождението на България от турско робство, настъпват промените в страната, новия градоустройствен план, заравнява мястото и скелета на Левски се оказва много дълбоко, тя казва над 10 метра под съвременното чешко, чехословашко или словашко посолство. Там на 50 метра под тротуара на това посолство, там е скелета на Левски, а не мястото, което Хайто виждаше в църквата Света Петка Самарджийска. Левски имал една молба, когато умре да се знае къде е гробът му. Слава Сиврюкова дава свой принос, посочвайки по психотроничен път мястото, където са костите на Левски. Според нея скелетът на Левски никога няма да бъде изровен, но поне ще се знае къде е гробът му. Искам да поговорим за едно друго измерение от духовния облик на тази българска ясновидка. Става дума Славка Сиврюкова като диагностик и лечител. Да. За тия нейни дарби. Слава се изявява в три области. Едната е областта на научното познание. Ние говорихме в миналото предаване за това. Тоест да разкрие непонятни за сега от развитието на науката частици, съставки от атомните ядра на все още неизучени съставки. Другата е духовната област. Това е по отношение на морала, на нравствеността, на контакта с духовете. А третата са духовете на мъртвите и дори с духовете на неродените, защото можеше тя да прави и това, и духовете на отвъдното. А третата област, това е нейното лечение и диагностика. Тя виждаше аурата. По човешката аура тя определяше състоянието на човека. Тя извличаше информация от 7 средства. Използваше 7 средства и 5 източника на информация. Нещо, което е необяснимо. Ако отидем при Ванга, при други, ще видим, че са доста скромни възможностите. Аз затова си позволявам с риск да ме опрекнат близките на Ванга, че създавам един свръхфеномен след смъртта на Леля Слава. Но докоснали се до Ванга и до Слава, виждат, че величината на Слава е много голяма. Дори и с това, че тя държеше да бъде в неизвестност. Тя беше скромна, не искаше да се говори за нея. До нея се докосваха много хора приживе. До нея се докосна армейски генерал Иван Михайлов, страдайки от една болест, от която не можеха да го излекуват. Тя насочи как да се лекува. Той се излекува. И тогава той създаде един чадър през Живково време на Слава Сиврюкова, за да ни я тормозят в полицията, в милицията. До нея се докосваха много хора, страдащи от различни заболявания. До помощта на Леля Слава достигаха и някои медици. 10 години с нея работеше очния хирург доктор Коджа Башева от Пловдив. И никога не допусна грешка в очните си операции, защото разпитвайки Леля Слава за структурата на човешкото око, Славка Сиврюкова виждаше все още неизучени съставки на човешкото око. А хирурга, лекар оперираше. Никога нямаше фалове. Доктор Цончев професор Цончев в една от софийските болници се съветваше с нея също преди своите операции. Дори
Една много интересна случка ми разказа йогата Венцислав Евтимов, как е бил на гости при Лелеслава и по едно време, казва се, звъни телефона и се чува какво се говори, обажда се хирург от операционната маса и казва така: Лелеславе, оперирам болен. Това е тумор, но не мога да определя още рак ли е или е доброкачествен. Как го виждаш? Системно се допитваха до нея. Тя се концентрира и каза: да, виждам, това е един възрастен човек, около 70 годишен, с бели коси, слабичък. Така ли е? Той казва: точно така ли, Люславе? Виждам, ти оперираш коремната област, стигнал си до тазобедрието, десния крак. Така ли е? Да, точно така ли, Люславе? Да, не се притеснявай. Ти се двоумиш дали е злокачествено. Не е злокачествено. Доброкачествено е. А този човек е възрастен. Ако ти режеш на широк фронт, като при рак, той няма да издържи. И ще умре след операцията. По-внимателно оперирай, той ще оцелее. Чува се на телефонната слушалка: благодаря ти, Лелеславе. Телефона се затвори. Виждате какъв феномен, какво чудо на природата беше тази. Необикновена жена, необикновена и с страхотната си скромност. Как тя е реагирала на околната среда? Имало е завист, злоба, преследване? С доброта, вероятно? Винаги. Винаги с доброта. Тя не държеше да се изявява, тя искаше да бъде в сянка и тогава. Но и срещу нея нямаше някаква, Бог знае каква, опозиция, освен това, че се е викали няколко пъти в милицията и се е предупреждавали да не тази белогвардейска съпруга да не работи по тези неизяснени още за науката, материалистическата наука способи. Това са нейните сблъсъци. Тя беше безконфликтна, между другото. Как виждаше бъдещето на България? Понеже вие всичко сте го документирали, нали, тук говорим за документална същност. Да, тие ваши да. мисли са документирани чрез магнитофонен запис, той е у вас. Не един касетофонен запис. Много записи имате. И освен касетофонните записи, личните срещи, записките, които водех на ръка при тези необикновени срещи с човека, който промени и преобрази живота ми и живота на всички докоснали се до нея, които цитирам в книгата, аз се срещнах и с около 30 на души, които са били от близкото обкръжение на Лелеслава. Нейните племенници, роднини, доцент Лозински, Лехата, нейното най-близко обкръжение, Лушка Златарева, най-близката и приятелка, която си е водила записки на срещите, дневници. Ви посочвате много да. И аз се опирам на тези източниците, които сте ползвали, на тези източници. И в някои от срещите, разговори с необикновения свръхфеномен Слава Сиврюкова, тя си е позволявала да сподели как вижда бъдещето на България, бъдещето на света. Ето, опирам се на един такъв запис, съхранен в спомените на Лушка Златарева. През 70-те години на миналия век и се поставя въпроса: Лелеславе, Съветския съюз и щатите са в предядрен конфликт, това са големите кризи на студената война. Как виждаш, ще има ли ядрена война между щатите и Америка? Тя се принася напред във времето и казва: не, милички, няма да има война. Аз виждам, че в Съветския съюз ще се яви един мъж с белек на челото. Това е 70-те години, забележете, и е документирано в записките, в магнитофонни записи и в дневниците от това време. Той ще направи така, че Съветския съюз ще рухне за кратко време и няма да остане нищо от социалистическата система. Че ще настъпят огромни промени. И това стана. Това се случи и ние бяхме подготвени за тези неща, които сме се срещали с Лелеслава. Тя виждаше бъдещето на България. В третата книга, тъй като аз готвя една трилогия за Слава Сиврюкова, ще си позволя да публикувам нейните виждания за промените в България. На настоящия етап, според голямата пророчица, България изживява една криза. Ще изживее една криза. Аз ви казвам, тя почина в началото на 90-те години на миналия век, но тя виждаше България напред. Казва, ще се сменят два пъти по 10-те пръста на двете ми ръце правителства, докато дойде доброто правителство. А че още 10 правителства? До сега още 10. Значи до тук 12 правителства. Изброяхме още 8 правителства. Ще дойдат, докато дойде доброто. И всички те, казва, ще се явяват. И ще крадат страната, и ще пълнят собствения си джоб, и ще се обявяват, че работят за България, а няма да работят за нея. И после следващите ще ги охулят. И ще дойдат нови, и те ще грабят, докато дойдат
дойде, айде да не казвам годината, една жена, да. Тя каза година, аз ще публикувам коя година, и тогава България ще бъде толкова рухнала, че едва ли не няма да има повече какво да се краде от нея, и ще дойдат добрите политици, и това ще бъде една жена, която ще работи истински за България, и ще я въздигне, и България ще влезе в Европейския съюз, но няма да влезе като страна, държава, която е долна ръка, а тя ще влезе, казваше, така. От нея ще излезат имена, влизайки в Европейския съюз, които ще я прославят и в политиката, и в културата, и в изкуството, и в науката. Първо много трудно, но оттам нататък ще тръгне за добро. И дори споделяше, че тези, които са емигрирали от България, ще съжаляват, когато дойдат добрите времена. Но има повече от две петилетки до тогава. Хайде, почти издадох кога ще настъпят. Да, ще дойдат доброто правителство. Книгата е изключително невероятна. Аз смятам, че който я прочете, може да намери един път за себе си и на своя опора, но над всичко се извисява моралната стойност. Както пишете вие, тя е държала много на духовната чистота. Тоест, неморалните хора, те допринасят злото. Точно така. Светът, катаклизмите и в България са в резултат на тази аморалност, която битува около нас и в самите нас. Така е. Ето нещо, което е много важно да се знае. Не знам нашите политици ще имат ли възможност да докоснат тая книга. Първо и дали ще повярват, а тя е автентична, документална. Искам така да подчертая, че написана е с голяма езикова чистота, точен езиков изказ, с много вярна мисъл, с едно прозрение, и вие сте много убедителен, когато пишете. При вас също има един своеобразен синтез на писателят и прорицателят, тъй като вие сте и творец, и сензитив. И по този въпрос, нали, имате две книги. Искам... Но не искам да допълня, да, само, да, че последно. И самата Слава Сиврюкова имаше много богат изказ. Тя някога пишеше стихотворения. Нейният изказ е метафоричен. Не случайно аз казах, че тя е била в един от предходните си животи дилфийска пророчица, а пророците, знаем, говорят иносказателно, с едни сложни метафори. Макар че, когато сме извличали информация от Слава Сиврюкова в детайли, ни успявахме и да конкретизираме тази информация. Страшно интересно, много вълнуващо и променещо към добро. Защото ако човек не е добър, както тя казва, искрен, честен, той няма бъдеще. Господин Нанев, много ви благодаря. Смятам, че това е най-големият разговор, който съм имал близо две години с хора на изкуство и науката, които са били мои гости. Благодаря. Още един път ви благодаря. Искам да завърша с цитат от вашата книга. Мисли на Слава Сиврюкова, като един завет. Запомнете, казва тя, силен е не оне, който не пада, а който се умява да се изправи, съветва. Не се сривайте никога духом, никога, при никакви обстоятелства. Няма по-голямо поражение от отчаянието. Уважаеми зрители, да не се отчаяваме, да вярваме. Нека тази книга на Христо Нанев бъде на мъничка опора в нашето трудно делнично българско битие.